Какво става, хора? Буквално в момента проведох, сигурно да не казвам, но най-тежкия разговор в живота ми. И честно казвам, не знам колко хубаво да го споделя, просто искам да бъде документирано, искам да бъде част, да се е видяло и така нататък. И в момента, преди 10 минути проведох наистина най-тежкия разговор в живота ми. Проведох разговор, в който казах на човека, за който съм търговец в момента, че няма да работя за него. В случая, накратко, сега ще ви го дам малко повече подробности. Причината да ми бъде толкова тежко да му го кажа е, че майко, наистина колко е тежко да го кажа. Наистина много хора си помислят, че не знам, не съм истински в момента стои, което говоря, но който иска да вярва, който иска да не вярва. Аз просто казвам това, което мисля и от сърце наистина. И този човек, даже ще му спомена името, бях работил за... Не бях все още, докато не намерим следващ търговец да ме замени, за Ваньо Везиров. Това е по-познато като доктор Ви, човека, който помага на учениците да влязат от първия път в медицинския университет. И аз като цяло продавах при него. Продавах менторска програма по биология и химия, за да влязат от първия път в медицински университет с гаранция, с абсолютно всичко. Също така продавах и техники за ефективно учене, за ученици, които примерно имат проблеми с фокуса, с техниките и абсолютно всичко като цяло. И също така продавах и за ученици, които имат интерес да учат математика, имат проблеми с това и искат да се подобрят, за да може примерно да изкарат по-добра оценка на изпита в 7-ми клас, така нататък. И така, този човек, в случая доктор Ви, който ми е страшно близък, ако го гледа това видео, не знам какво да кажа, просто съм много благодарен за всичко. А именно това всичко е, че той в началото, в първия месец, в който се запознахме, мисля, че нещо такова, реши да инвестира в едно 19 годишно момче, което има интерес да занимава с продажби. Вижда потенциала, вижда абсолютно всичко. И инвестира в менторската програма на Георги Асенов. В случая моят ментор, обаче аз бях в по-малката програма, инвестира 3000 евро. Точно така, инвестира 3000 евро в момче, което познава от един месец, което е на 19, без договор, без нищо. Естествено, като аз ще му върна 50% от самата инвестиция. И го направи, наистина го направи. За което бях в шок и все още съм в шок. И естествено, той беше по-малката програма. Инвестицията беше близо към 4000 евро общо. Много ми е гадно даже да го казвам пред камера. Няма да ви лъжа. Ужасно гадно ми. Какво ще помисли този, другия, петия, третия? Наистина... Да, като цяло. Наистина много ми е тежко да го проведа този разговор, особено да го документирам, някой друг да го види, въпреки че е доста личен и ще разкрия някои неща, които не бих искал да ги разкрия, защото после прямо някой като ме види или ще се смее или някакви такива неща. Но да, трябва да се превърна в още по-голям непокист, въпреки колкото и голям да съм в момента. И да, аз реално от 1-2 месеца се опитвах да му кажа, че искам да прекратя. И той беше супер разбран, кажеш, си му така и така, разбирам те за което. В случая може това да е нещо, което да е някакъв такъв период да ти е тежък, което не ми беше супер тежко. Откази, не знам си какво, звъниш на хора, всякакви енергии, кой с какво настроение, това ти влияе супер много на психиката. И как да го кажа, натоварващо и. Не е лесно с търговец, ако гледате хората, които са в селсмени в чужбина, правят супер големите пари или така нататък. Повярвайте ми, ако един човек, в случая, ако е на моята възраст на 19 години и прави сериозни суми, да кажем 4-5 сериозни цифрени суми, повярвайте ми,
много е трудно. Наистина ужасно трудно е. Ако си мислите, че толкова е лесно се става да правиш примерно по, да знам, 5000 евро на месец, аз не съм ги правил. Ако не искам хора да си мисля, че съм някакъв прави супер много пари, изобщо не е така. Ама изобщо не е така, повярвайте ми. Супер тежък период ми е. И да, наистина не е лесно. Аз виждам ужасно голям потенциал в това умение. Наистина ужасно голям потенциал, но е много трудно. Страшна дисциплина. Трябва да свикнеш на откази, възражения, скъпо ми, трябва да помисля така нататък и така нататък. Нали малко това настрани от темата. Като цяло беше ми много трудно. Цял ден не можех, в смисъл, буквално само си потвърдих срещите, които имах за деня с хората. И между другото има много яко порше, тук сега да виждам. Буквално супер тежко беше. Мислех си как ще му го кажа, Абе много тежко беше, бе, хора. Ви направо не знам как да ви го обясня. Ужасно тежко. Треперя целия, трудно дишам. Защото знам този човек колко много е направил, колко много е вярвал в мене и така нататък, и така нататък, и така нататък. Не знам сега да се чувам добре, да не викам супер много микрофона. Но да, общо взето. Наистина. И той след като му казах нещо, вика, разбирам Симон, нали, виждам го. Разбира се, разбрахме се, когато намерим, нали, някакъв подходящ човек, да може тогава да се махна в случая, нали, просто за да, как да кажа, за да за да ме замени и да не остане без търговец в случая. И той каза, окей, си му разбирам, даже и тази инвестиция, която е била, ще направим тъй, че да бъде окей за твоите неща. Няма никакъв договор. Буквално няма никакъв договор. Представете си, вие сте човек на 30 и няколко години и се доверявате на 19 годишно момче, което няма нищо лошо. Аз със сигурност се издържа на думата и ще му ги върна. Напълно ще му ги върна и не се притеснявам това. Аз знам, че ще му ги върна и да, общо взето. Мен това не ме притеснява. Ме притесняваше как ще му го кажа. Ужасно ме притесняваше това нещо. Ама ужасно много. И не знаех как да му го кажа. Минахме през самите контакти, които бяха за деня. И накрая му казах просто, нали, решавам да взема просто окончателно решение, нали, че да прекратим да работим заедно. И той каза, окей, нали, така и така. Опитахме се, нали, да поговорим малко по-навътре в темата, обаче, нали, просто аз не го виждам как е. И той прояви съгласие и така нататък. Исках просто да го споделя това нещо с малкото хора, които ме гледат. Видях, че сте около 80 абоната в момента. Просто наистина съм супер честен съм. Честно ви казвам, супер съм честен. За мен е много важно да се документирам нещата, да ни показвам само някакъв лайфстайл, защото примерно в Инстаграм се снимам с някакви готини коли. Така и със сигурност искам да се снимам такива коли, искам и да ги карам. Но с искане е много трудно. Сега в момента се вижда цената, която се плаща. Аз почти не излизам в София. Нали, вие знаете, че аз съм в София. Почти не излизам. Няма такива работи за... Само работа фокус, напрежение. Не знам си какво ще стане или няма ли да стане, ще успея ли да си платя найема, няма ли да успея да си платя найема. И това супер много изтощава. И ако наистина си човек, който искаш да правиш нещо свое, да се опитваш, да успяваш, да таковаш на ранна възраст, когато всеки друг купонясва, приоритетите го издържат или на университет, да знам аз, което няма нищо лошо. Просто аз не искам това да бъде моето бъдеще. Аз не искам да съм този човек, който е примерно по дискотеките и примерно се напива. Аз не искам той да бъде част от моята история. Напивал съм се като по-малък. Не е било приятна гледка и като цяло сещам се за това или може би 3 пъти. Това беше общо за почти 20-те години, на които съм. Но да. Това е общо взето, което исках да кажа. Просто ако си на моите години малко по-голям, по-малък, бъди готов за ужасно голям стрес, особено ако си сам в града, в който си напълно сам си, няма кой да ти помогне. Аз как това, аз съм напълно сам, да ми е трудно, да се опитвам, да видя как се случват нещата. Не нашите да ме оправят в този живот, не нашите да ми купуват апартамент, Аз съм благодарен за абсолютно всичко, което те са направили за мен. Ужасно благодарен съм. Ама ужасно благодарен. Никога не съм си лягал гладен или каквото и да е.
добре облечен съм, всичко е окей. Наистина, няма нещо за което да се захвана и да се оплача. Няма такова нещо. Има хора, които са ужасно по-зле от мен, хората нямат какво да ядат, аз нямам право да се оплача. Нямам право да се оплача и ти, който го гледаш това видео, трябва да го знаеш това нещо. Така че да. И исках просто да го спомена. Исках да го спомена, да го кажа това, вече съм пред нас паркирал. И да, по принцип, нали, докато пътувах, да говорех за тези неща, мислех си докато тренирам горе в нас, но ще направя друга такава тема. Ще бъде напълно натурално това видео. Няма да бъде нещо изкуствено. И да. И както казах, много бъркам цялото видео. Първо деца вика, много съм, опитвам се да ги правя тези неща, опитвам да развия малко клино в социалните си мрежи. Знам, че са важни и знам, че може да помогна на някой, колкото и малко да е това. Колкото и малко да е това. И да, общо взето. Това е, което исках да кажа. Надявам се да съм ви помогнал. Ако ви харесал видеото и мислите, че наистина съм честен, може да се абонирате за канала. Това искам да кажа. И обещавам да бъда възможно най-честен. И да, със сигурност има неща, които ги изпестявам, които нямам смелостта да ги кажа. Но да. Това е, което исках да ви кажа. Бъдете благодарни за всяка една трудност, която имате в живота. И повярвайте ми, колкото по-трудно ви, толкова по-благодарни бъдете. Защото толкова повече неща ще научите. Това бях аз, ако така мога да кажа. Това е всичко от мен. Вярвайте в себе си. Аз така мисля, вярвайте в себе си. Със сигурност аз не съм човека, който е постигнал, нищо не съм постигнал в живота ми. И да, просто това е един съвет от мен. Просто вярвайте в себе си, не позволявайте никой да ви казва какво можете и какво не можете. Той не вижда за реалистично за себе си, не означава, че това не е реалистично за вас. А пък, ако вие сте първия, който го постигне, се замислете колко наистина ще бъдете пример за подражание. Както за малки, така и за големи хора. Пожелавам ви един успешен, по-скоро хубава вечер. Така че, да. Чао от мен.